Булевард Тодор Александров се оказа един от най-опасните пътни участъци в Бургас. Там позволената скорост за движение на превозните средства е 80 км в час. Много често обаче това ограничение не се спазва и шофьорите прелетяват през околовръстният път с много по-висока скорост. Преди 5 дни на този участък беше блъснато дете, което почина на място. Момчето се опитвало да пресече пътното платно, като е прескочило мантинелата. В този момент черно БМВ го е помело от пътя. По този начин ежедневно се опитват да пресекат десетки бургазлии, като рискуват живота си. На тази отсечка от булевард Тодор Александров има мантинела. Това ограничение, както се оказва, не представлява никакво препятствие за бургазлии да пресекат през натовареното с профучаващи автомобили платно. На част от околовръстният път обаче няма дори такава преграда. Очевидци разказват, че ежедневно оттам преминават хора, като всеки един подобен опит се разминава на косъм от фатален завършек. Потърсихме коментар от община Бургас. Какви мерки могат да бъдат взети? В неофициален разговор кметът Димитър Николов каза, че община Бургас е запозната с проблема и се търси решение. На 2 май на това място беше убито 8-годишно дете. В рамките само на една седмица това е втори смъртен инцидент по пътищата на Бургас. На 25 април тази година млада жена изгуби живота си на пешеходна пътека на натоварен участък близо до Трапезица. Местната управа реши, че причината за трагичният инцидент е пешеходната пътека и тя беше заличена. Пешеходците обаче продължават да пресичат там с риск за живота си. Всичко това доказва, че местната управа трябва да вземе спешни мерки, двете опасни отсечки да бъдат обезопасени.